Видеото е заснето на този звяр. Джирикс, Дъето Трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли в 6-ти епизод на Making History. Гледам положението в момента и право не мога повярвам какво се случва. Като цяло са много добре нещата. Французите имат добри защити на територии, които са с големи окопи. И наистина всяка атака изглежда много трудна, но пък ние от наша страна имаме една доста голяма войска, която е готова да се изправи в Южна Франция срещу французите. Мисля, че това, бидейки основната част от френската войска, тук най-вече англичани, то за нас е най-важно просто да успеем да ги пробием. Ако успеем да ги пробием и успеем да ги изгоним, то ние бихме могли вече да завземем и останалата част от Франция и всеки град, който взимаме, ще ни помага да деморализираме французите още повече. Мислих доста върху това какво искам да направя и гледах загубите, военните загуби. Ето тук можем да погледнем кои са изгубили най-много MPU-та. И ние се справяме доста добре. До тук сме изгубили само 105 MPU-та, в сравнение с близо 1000 за Германия, което е безумно. Австро-Унгария просто не я коментираме, но е изключително грозно да видите колко много MPU-та са изгубени като цяло. Колониите ни също така започват да биват натискани изключително много. Нямаме MPU-та, с които да произвеждаме каквото и да е. Фално нямаме войски. Пазим градовете в колониите си, но на някои места просто няма как да опазим. Когато ни нападнат всички тези единици, наистина започва да става ужасно сложно. Битките са големи и люти и като цяло, колкото и да ми се иска да запазим колониите си и да поведем една голяма военна кампания в Африка, това е почти невъзможно. Технически бих могъл да играя на гоненица, имам няколко не лоши войски, т.е. бих могъл да играя на гоненица с французите, но не мисля, че това би било ползотворно, но ще бъде по-добре, отколкото да не правя нищо. Така че в момента, в който видим, че нещата започнат съвсем да се сговнясват в Северна Африка, ще вземем тези големи армии, с които разполагаме, quote-on-quote големи армии, с които разполагаме, и просто ще играем на гоненица с тях. Но основният ми фокус в момента ще бъде брутфорсването на континентална Франция. Немците не се справят никак добре. Руснаците имат 5-та най-голяма войска, немците имат 6-та най-голяма войска. Все още е велика сила Русия, но по мои сведения аз съм 4-ти, което не е никак зле. Което ме прави по-голям от Германия. 5600, 600, 11к. Кофти положението. Ако успеем да вземем Франция, да използваме френските ресурси, това би било супер яко. Също така бихме могли да дадем Белгия на Германия, да изгоним и тях. И наистина, ако имаме голяма войска, Белгия няма армия. Буквално Белгия има 380 military power, а ние само пехотно имаме 3100, което е десеторно. Така че Белгия би трябвало да не е проблем. Имат тези две големи дивизии, но всичко останало е смешно. Не знам защо немците се опитват толкова много да пробият Белгия, вместо просто да пазят и на двата си фронта. Австрия завършва вътрешния си конфликт, вече няма Югославски фронт и се борят само единствено с Буковина. Звучи като много звучи. Буковина много звучи като Вукоевина. Да. Но нека да видим какво ще стане с Франция. Разбира се, хвърляме един бърз поглед, тъй като не съм играл от седмица с това какво се случва. Виждаме, че има места, които не експандват, така че ще проспектнат още няколко хода. И инфраструктурно не ме интересува какво правят градовете ни, това е изключително важно. Какво имаме тук? Тук имаме Research центрове, да, тук определено е време за Research. Колко ни е Research Power? 61%, мама мия, определено имаме нужда да е Research центрове. Осъзнавам, че сега не е най-добрият момент да правя това, но наистина е жизнено важно да изпъдим Франция от войната.
просто да изпъдим Франция от войната, за да вземем техните градове, тяхната индустрия, техните ресурси и наистина да бъдем достатъчно силни, за да помагаме и на Германия. Тъй като ако изпъдим Франция от континента, това вече всичко ще бъде окей. Но ето тази битка, това е голямото разковниче и не мога да бомбардирам, тъй като просто нямам армс. Просто нямам армс и нямам откъде да внасям армс, това също е много голям проблем. Мога да се опитам от Германия. Штатите, но тях ще ги свалят. Но нека да пробваме. Имаме много arms shortage penalty по принцип. Така че това също е голям проблем. Този arms shortage penalty определено ни работи кофти. За мое огромно съжаление, това да имаме 32 дивизии изглежда не е достатъчно. Русия взе Букоевина. Ние тук се бием с англичаните. Би трябвало да се справим с този десант. Отблъснахме атака тук и в Марокко. Северна Либия. Тази войска, която имаме, не е достатъчна. Това е адски притеснително, защото ние имаме 32 дивизии и буквално всяка от тях frontage penalty. Защо имаме още 50% penalty? Мисля, че това ще се махне този ход. Не се. Но пак имаме толкова много хора. Наците че територия, Австрия води гражданската си война и навлизат в Австро... Мисля, че този сезон наближава своя край, за съжаление. Просто не мога да си представя какво би спечелило битката ни в момента. Там... Просто трябва да пращаме хора. Това е... Колкото и безумно да звучи, мисля, че това, което трябва да правим е да пращаме хора. Просто още хора. Тъй като не изглежда като да има какво друго да правим. Тук има доста хора. Пращаме голямата атака и ставаме много тънък фронт тук. Бомбардировките от Белгия са брутални. Но защо имаме това frontage penalty? И arms shortage, в смисъл... Имаме 40 дивизии вече, мама му стара, това почва да става нереално. Милитари морала ни е висок. Леле, Австро-Унгария заминаха. Кой прекъсна дипломатични отношения? Въобще не видях кой прекъсна дипломатични отношения, обаче видях, че имаме градове. Това са в колониите. Сега да видим. Инфантрита. Крутман център. Крутман център. Тук имате Крутман център. Правите инфантрита. Но не е достатъчно. Мама ви стара. Колониите ни са амено. Мисля, че ще изгубим войната. Немците... Това е Австро-Унгария. Тук ще бъдем нападнати доста силно. Което означава, че ще трябва да пратим хора. С влаковицата. Няма мърдане. Ако успеем да победим Франция, имаме повече хора. В смисъл, чисто и просто заради имането на повече хора би трябвало да спечелим. Но не печелим. Не знам защо. My fucking god. Няма мърдане. Така...
Ами, изглежда, че нямаше начин да спечелим войната рамо до рамо с Германия и ще трябва да изтеглим войските си от Франция. Надявам се поне колониите ни да бъдат върнати. Да. Да. Но какво да се прави? Мисля, че нямаме дипломатически отношения с Германия. Както и да е, не успяхме да победим английския съюз, но знаете ли, не успяхме да победим английския съюз. Щеше да е глупаво да продължим да се опитваме да ги победим. Тъй като просто нещата не ставаха. Сега, това, което мога да се опитаме с Англия да вляза в техния съюз. Request Alliance 3. Ей, да. Но пък, да, изглежда като заключение можем да сведем, че добре са се справили добре са се справили италианците. Добро решение са взели, когато са прекъснали съюза си с Германия. Аз не мога да повярвам, откровено казано, че германците водиха толкова глупава война. Това наистина беше много тъжно и абсолютно безсмислено. И затова ми е малко тъпо, така че няма как да изиграем играта в съюз с тях, защото наистина това беше целта ми. Исках как да направя това. Но сега ще направим нещо друго. Видяхме, че можем да щупим Франция. Просто нямаше смисъл да продължим да изхвърляме хора. И сега ще се опитам да обединя, да преместя единиците си, просто да изтегля войската си от Франция. Миналия ход пропуснах разни работи, нали? Или ние бяхме един ход назад. Всичките ни ресурси. Нямат какво да правят и те. Имахме толкова много ресурси. Това означава само и единствено едно, ще трябва да се обърнем срещу миналите си съюзници. Да се опитаме да бъдем по-добри от тях. Да стабилизираме положението с въоръжението си и просто да нападнем Германия, докато има какво ще да взимаме. А оттам нататък, дали на нас ще ни бъде обявена война от страна на французите, предстои да разберем. Сега ще обявим война на Швейцария. Се опитаме да ги ударим много бързо така. Какво имате вие? И тук имате голяма войска. Гледайте какви сте тарикатчета. Не. Не може французите да ми изиграят такъв номер. Те французите са много нагли. Трябва да ги натоварим някак. Но ми се искаше да ги изпратя на фронта веднага. И друго нещо, което ще трябва да направя, да ги накарам да ходят в Венето. А не в... при така. Ще ни трябва малко Mountain Infantry, между другото. Защото ще нападаме там. Чакай бе, това е на Сицилия. О боже, я дай инфантри. Венето. Палермо е на... Това е на Сардиния, Палермо е на Сицилия. Точно така. Така и... Кенсълваме го това, защото то си е на място. Всички тарикатчета, които си мислят, че ходят в правилната посока, могат да се разходят до тука. Иначе принципно, знаете ли какво, защо не се групирате в едни големи такива? Нямаме влаковици ли?
Да имаме влаковици. Добре. Да падаме Швейцария. Ама бекстапваме такова швейцарците, здраво ги бекстапваме. Аз не знам дали на мен ми остана флот. Честно казано, мисля, че това е големия ни флот. Който все още е голям. Вау! Османската империя обяви война на Австро-Унгария. Което е интересно. Ще трябва да поправим флота си. И тези огромни титани да ги unloadнем на италианска земя. Я нападнете тук. Добре, голямата швейцарска войска е тук. Пращаме влаковицата с нашата голяма офанзива. Тук пращаме още една. И би трябвало да ги разцепим. Би трябвало да ги разцепим швейцарците. И през Швейцария вече ще бъде нашата грандиозна офанзива към Германия. А успоредно с това, ако си преценя нещата правилно, би трябвало да можем да разбием и Австро-Унгария. За да вземем определени австро-унгарски територии по Адриатика, които ни засягат. И оттам нататък вече можем да... Общо взето искаме Югославия. Тая линия така. С Албания и Гърчата. Гърчата искаме, да. Искаме да... така да барнем колкото се може повече. Земя. Така, почти набихме... Почти набихме... Виена падна. Стига, бе. Те руснаците много пръвни. Те са ненормални. Какво ми трябваше? Military Industrialization. Чакайте. Кой проект ми трябваше тук? Offensive Tactics. Точно така. Те ни дадат да правим Military Academy. Точно така. Така, имаме... Окей, правим го последния начин. Варим италианската войска. Тази я разтоварваме. А тези тук ще бъдат агресорите в... Австро-Унгария. Австро-Унгария, колко лесно ще ги вземем тук. Леле, ще бъде easy peasy. Изглежда даже ще успеят да си вземат и Залцбург. Но не мога повярвам, че Виена падна толкова лесно. Аз почти няма да... Ако мога тук покрай белгийските територии да взема нещо, ще бъде добре, защото там е много богато на ресурси. Мен ми трябват ресурси. Това ми трябва. Нямам други претенции. Вау, Швейцария още се държи, не мога да повярвам. Много силни Швейцария. Яли са на цепин. Верно ли сложихте войска тук? Вие не сте нормални. Трансферирайте на някъде. Тези се държат... Още ли имам толкова пеналтита? Не ми харесват тези пеналтита. Са добри. Това ли е голямата войска? Марширувай насам. Ласе Лорейн не ни трябва толкова много. Как са ресурските? 20-12. Те не са ги развивали. Ето тук искам да дойда. Тук е много силно и тук е много силно. Така. Тук тея. Трите територии, ако мога около Райнланд да ги събера. Бъде да Dream. Бъде да Dream. И тук, ой, тук ако успея да подна. Част на Германия и тук. Така до Северно море да си прокараме едно гръбначе. Цяла Западна Германия искам. Но по някакъв начин ще трябва бързо да запушим. Директно ще нападна Германия. При първа възможност. А пък с австрийците ще си направя един тесен фронт, така. 3 провинции, които ще трябва да пазя. И Сонзо, няма да нападаме и Сонзо. Не знам дали сте забелязали, но в описа. По принцип, малко тривия. По време на Първата световна война Италия се бие срещу Австро-Унгария.
И едно от големите безумни неща, които се случва по време на Първата световна война, са офанзивите при Исонзо. Река Исонзо минава горе-долу на австро-италианската граница и е река, в която минава през планините. И италианците се опитват 12 пъти да прекусят реката и да завземат планинския район в това, което са сега Словенските Алпи. Обаче знаете ли какво става? Знаете, разбира се, какво става. Стотици хиляди мъже умират, около 800 хиляди. И малко изкукуригала работа. 12 пъти италианците се опитват да направят едно и също нещо, без да го променят. Просто поредицата ни е посветена на хората, които са загинали в офанзивите при Сонзо. Така, германците спечелиха Ласело Рейн, което е напълно нормално предвид факта, че Ласело Рейн има... Ей, чакай да фък малко. Това е... чакай малко. Cancel Military Access. DN Government Restored, това е хубаво. Но искам да... Change Military Access. Cancel Military Access. Гледате се. Така, нямаме вече. Това е защитата тук. Абе, юнашка си е. Юнашка си е и... тук атаката също ще бъде трудна. Англичаните ще го вземат for free. Фак. Немците ще трябва да си го върнат, за да нападна. Тук започваме обаче да сформираме здрава войска. Така, тук трябва да накараме корабите да влязат, за да почнем да ги поправяме. Тук се бият Османската империя. Ако османците идват с десанти. Япония ли? Мисля, че ще ни контестнат. Мисля, че ще ни контестнат. Може би трябва да изпревара събитията. Тук има ли фабрики? Има фабрики. Трябва да изпреварим събитията. Тук има фортификации навсякъде. Те предвоенни подготовки са нереални. Германия ни обяви война. България вече няма. Швейцария иска статус-кво, което няма как да стане, но може да направим нещо такова. Ако те искат мир, можем да им дадем. Като добавим един Territorial Claim и им предложим Surrender Claims. При което те се съгласиха и в крайна сметка успяваме да ги набием. Това е швейцарската армия, която бива разпусната сега. И нашата работа става... Това е на Британия. Добре, ще изчакаме немците да си го върнат. Така, имаме тази голяма войска. Имаме тази голяма войска. Имаме тази малка войска. Тоест може да направим ето това. Така. Така. Сега. Да нападнем тук. Защото руснаците са вече тук. Значи руснаците са вече тук. Е много страшно. Ние искаме Адриатика. Те подлъгвайте. Османската империя сега ще направи десант сигурно. На нашата територия. Ще прави халифат на Балканите. За пръв път ще се случи. Така, немците си върнаха. Бих могъл да нападна Ласело Рейн. Но дали ще бъде супер нагло? Ако нападна Ласело Рейн с голямата си армия, Бразилис Requesting, хаха! Никакъв шанс да нападна Ласело Рейн. Обаче, тук влизаме фри.
принцип бих искал да вляза и в Бавария. Което също ще е фри, знаете ли? Не, нямаме претенции към Бавария за сега. Бавария има и малък ресурс. Ние в момента се бием за ресурси. Това ни е основният приоритет. Но какво ще стане от тук нататък, нали? Вие ще разберете в следващия епизод. Пичуй, аз бях Преслав Татрит Иванов. Искам да разцепите лайк бутона от лайкове, защото знам, че тази поредица ви харесва много и я правя за вас. Аз бях Преслав Татрит Иванов, пичуй, и до скоро!